Съм Костадин Башев и съм преподавател в Стопанска академия. Здравей! Специално за читателите на Social Webness сме в пред НДК на моето любимо място, до момента. И тук сме седнали, пием си кафенце с един много приятен млад човек, който ще ни разкаже себе си. Здравей! Кажи малко повече за себе си, с какво се занимаваш? Преподавам маркетинг в Стопанска академия, асистент съм. Освен това се занимавам с веб програмиране, по-специално електронни магазини с Magento и онлайн маркетинг в частта му свързана с пак популяризирането на онлайн търговията и развитието на Magento проектите ми в веб сферата и веб средата. Всъщност, разкажи за фирмата, как се казва тя? WebCode се казва фирмата. И тя се занимава с какви неща? Основно с Magento проекти. Като за клиенти... Ти ли споменал някои от проектите, които си реализирал и за които може да се похвалиш? Имам няколко електронни магазина за компютърна техника, ITXBG е един от тях, другия е най-последният проект, всъщност, който пуснахме, той е NukeBG, това е малко писане Intel Nuke. Един портал за автомасла, в момента работим по още няколко електронни магазина за компютри, които са интегрирани. Всъщност, това, с което се специализираме, е интеграцията на Magento с складов софтуер, с софтуери за и по-скоро с източници от доставчици, например XML, които автоматично да вкарват продуктите и по-скоро да автоматизират целия процес на търговия. Това е страхотно. Всъщност, разкажи ми малко повече за... Има много интересна интеграция между електронните магазини и социалните мрежи. Как се припокриват те и какво е бъдещето на тях? Виждам, че ти си страшно много активен в Facebook и в другите социални мрежи. Но според тебе, могат ли да си бъдат полезни и двете, и електронните магазини, и онлайн търговията, тъй да кажа, и социалните мрежи? При всички положения, дори практиката го показва, че са ефективни, не трябва обаче да обръщаме внимание само на един или друг канал и да се съсредоточаваме само върху онлайн търговията или само върху онлайн комуникацията, в смисъл да акцентираме в Facebook, в Google+, или в някоя друга мрежа, в зависимост от бизнеса. Пакета или букета от инструменти, които използваме, най-добре ще реализира ще увеличи нашите реализации и съответно продажби в онлайн сферата. Ако може да ги пренесем офлайн, това ще бъде чудесно. Така че от гледна точка на интеграцията, социални мрежи, интернет като цяло, комуникация с клиента, не пречи да пренасяме интернет комуникацията и офлайн и обратно офлайн комуникацията да я пренасяме онлайн в социалните мрежи. А и не само дори под самите продукти в коментари, в онлайн чатове и така нататък. За да не стане много дълго видеото, ще ви задам един последен въпрос. И то е свързан с това. Кажи някои особености за онлайн търговията. В смисъл, ползването на социални мрежи при и трейдинга, и при онлайн магазините. Има ли нещо специфично, което е различно от, примерно, рекламирането на един бранд и ползването на каналите за комуникация за бранда? Тук говорим за търговия, говорим за продукти. Когато говорим за продукти, физически продукти, когато говорим за онлайн търговия и социални мрежи, може би първата асоциация веднага ми идва, не е толкова лесно да продадем онлайн. Просто причина, че не влизаме в социалните мрежи, за да си купим нещо. Да, можем да бъдем провокирани да го направим с добър call to action, с добра снимка или с добро видео,
Но идеята е първо да привлечем вниманието, да създадем отношение към бранда и към... Лоялност. Да, лоялност към бранда и оттам да реализираме продажби в по-бъдещ период. Директната конверсия през социалните мрежи възможна е, но в много от случаите е трудна и много силно зависима от продуктите, които продаваме. Може би при дрехите, при по-дребните неща е доста по-лесно, отколкото примерно при IT продуктите. Много ти благодаря. Ще се радвам да продължим този разговор и в бъдеще, когато има нещо интересно. Благодаря. Желая ти успех.